Здравейте! Днеска искам да ви запозная с един турски главен готвач. Аз го следя с голям интерес, тъй като рецептите, които той публикува, са много лесни за приготвяне и резултатът винаги е много добър, да не кажа и страхотен. Има YouTube канал с името Ardanan Mutfağı. В превод означава кухнята на Арда. Надявам се след това видео вие също да проявите някакъв интерес към рецептите му, защото те наистина са много лесни. Предварително да кажа, видеото по никакъв начин не е спонсорирано. Днеска ядели ви са пилав от булгур и фиде. Обаче това не е какъв да е пилав, това е един страхотен пилав. В тенджерата слагате половин чаша фиде и без да слагате нищо друго, оставяте лека по лека да придобие златист цвят. Както виждате, фидето придоби златист цвят. Не изгоря, просто придоби златист цвят. Добавяте 2 супени лъжици масло и 2 супени лъжици зехтин. Докато миризмата на запържено фиде обхваща цялата кухня, добавяте и едро нарязания лук. След като добавихме масло, зехтин и лук, намаляме температурата на котлона и оставяме на бавен огън да се запържи. Процеса на запържване на лука продължава около 8-10 минути. Бавното запържване позволява фидето да поема аромата на лука. Наред с лука, фидето придобива малко по-наситен цвят. Цветът, който трябва да придобие. Дали трябва да се слага лук или не трябва, в студиото имаше големи разногласия. Според вас трябва ли да се слага или не трябва? Според мен трябва да бъде с лук. Според вас? С лук? Без лук? Мохамед, ти какво казваш? Без лук, брат. Получихме поредния удар от Мохамед и продължаваме. Вие слагайте лук. Става много добре. След като се запържат, вътре слагате 2 чаши с чаши за вода булгур. Хубавичко булгура и лука ги разбърквате. След умерения процес на запържване слагате 2 чайни лъжички сол и 1 чайна лъжичка черен пипер. След това добавяме вода. Добавяме 4 чаши вода. След като добавихме и водата, затваряме капака и оставяме 15 минути да заври на силен огън, след което минаваме на по-ниска температура и изчакваме докато се приготви. Да ви кажа една тайна от мен. Ако искате да увеличите вкуса на пилава, добавете и малко джоджен. Вкусът става страхотен. Ето един страхотен пилав с булгур и фиде. Можете да приготвите с нохут, с месо, можете да добавите джоджен. Всичко е останало на вас. Основата е това, разновидностите са от вас. За първи път превеждам видео без никаква подготовка. Ако съм допуснала грешки, моля да ме извините. И не на последно място, много ви благодаря за отделеното време за гледането на това видео. Пожелавам ви хубав ден, хубава вечер и до нови срещи!